Няма звук. Не се чува, да. Чува се. Вибрира, вибрира. Чува се. Много слабо, ама пие. Тя водата избира. Ския, виж, под халвата. От вибрацията. Да. Да продължаваме да звъня. Добре, не го гасна. Че е забавно. Тя говори да бля как свети. Бах, яко. Само къде пуска едно балонче, надявам се това да е от газировката, а не че поема въздух. Вода. Иди го изплъкни на чешмата. Ама не бе, ти какво мислиш? Сега ще поръчаме на две. Аз той ще изпия. Я. Дай. Наре, нали ми една халба с бира? Голяма. Нямаш халба? Пушка.